към господин Захариев и относно това, което каза. Не го приемайте като нападка, но казахте, ние бяхме избрани от група хора. Може ли просто така да обясните къде, кога стана това, как беше подбрана тази група хора, колко общо са хората в протестна мрежа за сега и как бихте дали възможност на други протестиращи, които също препознават каузата ви, да се при желание, вярвам, че много хора, които биха могли да помогнат, да се присъединят. Да не се чувстват част от протеста изолирани. Това имам предвид. Да. Аз разбрах за тази група чрез Фейсбук. Също така беше организирана срещата във Фейсбук на конкретно място. Хората бяхме около 30. Това са администраторите на основните мрежи, на основните ивенти или групи и така нататък. В момента мрежата е отворена да приема все повече хора. Както Ясен каза, във Фейсбук има такава група, която със сигурност ще почне да се умножава нейните членове, така че това е начинът в момента. По-нататък сигурно ще се намерят и други начини за комуникация. Това не е затворено общество.